Първи етап. Отивате на препятствието, давате, перфорирате, отбелязвате в системата, получавате карта. С картата да отивате, намирате точка в гората. Карта за ориентиране. На тази точка има табелка с снимка. Картинка, снимка, различно. Снимате селфи на отбора. Двамата от отбора трябва да се виждат заедно с картинката с табелката. Тя е закована на дърво. Всякакви начини за манипулация от някой. Следващия отбор, ако види, че е нещо разрушено, премахнато или каквото и да е, предният отбор е не само дисквалифициран, няма да участва нито едно състезание на Айран повече. Перфорират на второто квадратче, отбелязват втори път в системата и започват самото препятствие, което е няма значение. Скачане с чувал, пресичане на метровка и така нататък. Извършвате си съответното препятствие. Какво остана? Едно да съм взел, нали? Последното за нас. Бачи късмета. Така, в този джоб. Пресече на дърво. Аз какво ти казах с нощ? 3 минути има, какво ти казах? Ще пресичаме дърветца. Добре, доволни сме. Значи доволни сме. Най-голямата дистанция не се падна в началото. Вие какво ще правите? Значи гледай са, пълниме чували, обаче тука. Кой това е? 4. Не, къде са? Цепене или логическа или прашка. Къде е веригата? Транспорта! После сме на прашката. Ние сме на дървото. Ама къде е то? Ей, надам. Какво ще правите през тези часове, които нас няма да ни има? Дженга. Дженга. Сега, ето го ваш бай братман. И брат му. Отиваме да цепим дървото. Да, не, аз не съм падна днес. Първото изпитание се изтеглихме. Тоест не сме го тегли, късмета сам го отреди. Айде. Почваме с дърветата. Към бъдете ще изкара 47 часа. Айде! 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде! Здравейте, за метровки сме. Добръсни или Сечени. Добре. Накъде, извиняйте? Здравейте, търсим. Тук. Да, и търсим точката. Точката ще я намерите след 1 час. Картата? Карта, гледай добре. Ориентирай се. Картона ще в него джоб картата ще стане на парцел много бързо. връщате я в използваем вид. Ако искате вътре в джоба, и после... После, да, връщате. Само да Той ще го стискам. По-сигурно място. Или стискай, ама картона изгубиш ли го? Ще го мушнем в раниците. загубено картонче, отидеш ще го търсиш. Добре, значи почваме по реката. Виж, тук е чешмата, предния път, където минахме. Сещам къде. Имаш един мост с един голям водоем, без да мръзнал миналата година. Добре, добре, айде да тръгваме. Мерси. Добре. Ще внимавам. Добре. Добре. После ще пусна пръходокачка. Добре. Малък хоризонт тук, да вметнем. Мислим, че намерихме къде е точката по картата и се насочваме натам с Батман. В някаква горичка сме тук. Готина хубава. Това не е ли Готъм? Това е Готъм. Това било Готъм гората. Хора! Ама ние сме от тия, бе! Ние сме от малките, бе! Къде отивате? Отиваме на метровката. Много сте любезни хората в гората, бе! На прав път сме. Те бяха от General. Така че всичко е наред. Ай, чао! И стои вашите войници, бе, как? Генерали, помогнете, натам ли е? Ей, и на генералите да нямаш вяра вече, ей! Има гьол.
Няма гео. Има кал. Няма кал. Какво става, ни? Какво направихме? Черпята още кал. Като ме слушаш на къде да ходиш, ще бягаш кал. Ай, давай. Ей, пред камерата звучи се едно, аз давам темпото, а? То не е лъжа. Спокойно, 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 спокойно. Спокойно. Няма. Охо, охо. Няма. Спокойно. Те кучета провалиха ни маршрута. Спокойно, няма. Трябва от някъде през гората да минем. Ама виж, то ни го прикарва и така, брат. Ние трябва да минем зад оня баир. То затова няма стъпки. Лекарка. После отиваме там да търсим път. И трябва нататък да мине. Еми точката е зад толкова. Скачай. Добре. Тия кученца, бе. Трудно да бягаме. Загубихме бая време с тия кучета. Но те бяха страшни. Особено второто, къде дойде. Ако беше първото, можеше да се разберем. Да. Второто. Овчето. Мале. Ай, чакай сега. Гард на мотор. Ей, гати. Аз си знаех, че ще влизат тук моторджийски пътики. Няма как. Що ми за ударник? Да видим, само да ни пише пази гората от пожар. Пази гората от пожар. Така ли? Не, това е. Добре. Добре. Я да ви? Добре. Брат, 56 минути. Много добре. Обаче позначи да... Един час. Ще чувам много силен обаче, виж. Добре. Настрани цъкни само. Тихо, че идват някакви хора. Малко по-тихичко. Дамата от отбора трябва да се виждат. Дай тук на това. Да ми кажат, че не става. Добре. Айде обратно. По едно гелче и тръгваме на обратно. Пресечена на метровка. Добре. Супер. Я цъкни снимката. Айде, гасна обратно. Ето и нашите булки. Вече има. Здравейте. Айде най-големите фотографи да покажат как са снимали. Айде. Право на вас, момчета. Браво! Браво. Добре. Дадахте ли го да... Чакай, в това е. В това е на картончето. Това е тази бира, безсрамници. Картончето много важно. Мале, душа няма. Ама вие нямате ли бира? Мале. Нямаше на пункта нищо. Още едно. На точката имаше една каса с бира, не е ли Те видяхте? се откраднали. Не, бе, те май стрелят по нея и там. Аз се развързвам, защото... Нали мога да се развързвам за цепенето? Картата се връща, Връщаме. картончето прибирате. Добре. Тей, къде са ни дървата за цепене? Чакай секунда. Давай. Имате малко да тегнете Може да карта. бяга, нали? Не, Виждал съм те. аз съм си тука. Тука съм му виждал. Ние Сега бяхме. карта за червени и черни. Познат червен червен. Ето, ако искаш, може да си заснемаш. Черната карта е много лошо дърво. Червена карта не толкова лошо дърво. Ана! Така. Кой е с по-добрата ръка? Давай. Ей, толкова сме Кой е след. по-лек? Не губи време. Давай. Добре. Опа! Заповядайте натам. Ту скупа, батко, още по-малко. Ей, те ли са червени? Ехе! Казаха, че и те. Аз казвам.
Май тази братва нещо не ще да реже. Не реж, да. Вижте го косо. Брат, Не да директно. пускаш да падне, а не аз. Аз няма да говоря. Сечи го малко. Братвата само я насочваш да пада. А, така. Сечи го, Това е, лечи си кой е браво дървета. Сякал, бе. Браво, браво. Бере си. То това да не е като това. То внупа да не е по-лесно, бе. По-бързо и поне. Ако се концентрираш, Май искаш ти да свършиш, а? Не. Чуваш ли го? То това камък е. Това на камък ударя. Чакай. Ей! Браво! Чуса! Гърм! Дай пак! Аз ще го убия. Дай аз да го довърша, бе! Чичо! Браво, бе! Чувата, вижте го. Как се казвате, извинявайте, господине? Православ. Ей, това той... О, човек. Много добър Те човек. соли. Просто да снабди. Така, Ама много защото благодарим. виждам хубави хора. Нали? Благодарим много. Айде да отидем на логическата. Дървото сме аут. Защото той е много умен, аз съм много красив. Чао! Чао! Здравейте. Здравейте! Карта има ли? Да, заповядайте. Дайте карточка. Ето. 2-2-4 мисля. 2-2-4. Я да видим. 2-2-4, добре. Карта, снимка, карта. Добре. Снимка на това. Добре. Добре. Хайде. Остана ти биричката и тук, после като говорим, пак ще я взема. Аз съм баш Батман. Аз съм... Чакай сега. На Батман, брат. На Батман, брат му, да. Батман и брат му. Да. Оп. Добре. Виж, ей там хора напред. Ей там. Виж, напред. Ей там точно. Долу човек. Давай. Има стъпки. Нали сме на правилна посока? Да, там горе. Да. Много сте добри, бе. Оп, дръжте. Ех, как го спасих? Спаси го. Добре. Добре се ориентираме. Тия вика, дет бягат с победата. Така. Много добре. По-тихичко само, че има още един тигърчета. Хайде, маняк. Хай, маняк, чакай. Виждаш, тръгнаха надолу нашите хора, а другите къде бяха зад нас ги няма. Те вървят абсолютно. Добре. Виждаш, двата пъти, извиняй, двата пъти фащаме генералчета. След тях пускаме? Да. Да, те оттам са дошли. О, мале. Тихо. Чакай. Ти не знаят къде са. Да, тук нашата пътека. Карай с нашата. Карай си утъпканите. Минавай по утъпканите пътеки. Знаете? Пък после имаме само на долнище.
Минаваме. Ще изпревариха, да? Да. Здравейте, имаме резервация тук. Снимка? Имаме и снимка. Ето я бирата. Ето, че това, ето ти Помним. снимка. Дай снимката да видим. Да? О, се едно жената ме целува, толкова не е хубаво. Чукче за теб. А, тя е къде? Логически задачи и двамата бастуни са така. Така, на първото пиша лайно, където го търкаля торния бръмбар. Примерно. 11. Мале! Значи се донесем после. 224. Заповядайте. Здравейте, мерси. Брат, приберите с камера, да заведем малко вода в цицката. Сега се разбинахме с един отбор, който е тръгнал след нас, обаче на втора. Айме втората локация. Как са открили тия гадове? Ей, така ще изглеждам и аз след малко. Стрелба с прашката му. Дей бе, клона. Мучила му ще снима селфито. Животни. Ето не мога да стана. Ох, мале! Охо! Тъй. Айде наобратно. Никога стане. О, аз се замаях, бе. Който ни оцели, пи. Мали! Мали! Брат, Изпи ли мастиката? брат, изпиха. Аз не. Аз играх тарикат. Че си супер. Аз сега трябва да върна някъде. Това да го снимам ли? Не. Връщането. Най-тегалата точка до момента. Аз си мислехме, че сме я минали. Да. По картата би трябвало да сме някъде тук. Само е. То пак няма жив човек. Той да сме, да. Да. Направо го да работа. Тая точка ни разказа играта. Пичове. Тая точка. Оп, извиня. Бах ти точката, човек. 50 минути. Пак е добре. На това утре. Сега търси. Нямаме нужда от снимката. Търси. Къде ще се връщаме? Добре. Майка му стане. Точка. Съжалявам за детската аудитория. Ах, моекте, точка! Пегели ще има. И още малко и отиваме до чувалите. Това ми е най-големият кошмар на мен. Реално. Ники степне. Майката. Брат, пълни. Картата!
И чакай. Малко ще имам пръчка, не? И чупят се. 38. О, колко? 10 кг отгоре. 10 минути. И си помни. Ох, А бира при вас няма ли? Чакай да си помисля. Не. а вино? И вино няма. Не. Нищо няма. Ох, 38. Браво! миналата година и двамата бяхме на 28 кила. Сега 38. Айде до година 48. Те ако сложат лимит 38, то Да. Тук вече имаме по над 50 кг. Бяхме ги. Бяхме ги, точно. Добре, 20 минути, добре. И ми върнаха време, не се знае. Те, дома ти не го преценяш. По минута на кило ли беше? О, да, 20 минути напред. Брат, не стой напред, давай, гасни. Остана ни чувалите, с какъв чували. долу ги взимате. За да ви отбележа, че сте минали от... Хайде. Добре? Хайде, чао. Вики. Извинете, бюро има ли? Значи най-хубаво е, че хора ги оставихме за последно. Защото знаем, че има бюро. Свърши. Няма, давай, ще няма време. Че сме на кантар работа. Къде сме, бе? Ама... Лек ще сборите. Близо до Варна. О, не е само направо. И далеч от дома. Това е само направо, брат. Брат, това е така. Да. Е така, само натам. Така е, това е. Това беше предната точка. Това е. Не, това е, брат. А, на къде? Да, от тук само натам. Това посока... Посока селото. Не, прашката ти е тука ти е логическата задача, тук ни е това. Къде е само направо? Чувалите, ето, На къде? натам. Ама от тук ли? От тук, Или асфалт? натам. Хайде! Успех, учета. Значи ще искаме бира накрая. Може ли по една булки, по една бира? Така, на последната точка сме, обаче пак сме в някакъв шах. За сега мислим, че се движим в правилната посока. Остане още 1 час до края на времето и е много на кантар работа, дали ще завършим във времето. Нали? Кантара е голяма, но и ни тижим бая. Да. Падна пак. Не се да направим. Значи паднах в едно дере, ама дет минават край с война. Я ми покажи газа, бе. Брат, това не е за гледане. Так е. Еми, ако така сметаш, че оправдаем, че не си накъл. Опа. Ето я, бе. Айрон. Брат, много добре се ориентирахме този път. Много снимам да бъдем. Бах ти риска. Риск печели, риск. Нямаш на картата, го нямаш този път. То нямаше път, брат. Нямаш път. Само направо, бе. Това е. По азимут. Чай да вече не ми хареса този звук. Имаме. Добре. Имаме. Добре. Ей, това е. Чекай, предното го бягах без цип. Оттам ли се връща? Ага. Брат, 9 минути. Какво? Са минали от новия час. Имаме 51 минути ли? Имаш 50 минути, да. 50 минути имаш. 50 минути. Трябва да се върнем за 30 минути. Добре. Дадем време. Сега тук е само внимай. Ето тук. Като крава! Опа. Пичуе, сега ще ви покажа и къде паднах. След малко. Ето, дай, надалеч. Идеално е. Тук е, това е нашето. Вижте, от тук дойдохме. Ей, къде е? Топ. Хайде. Пиленце на батко. Снимал съм Паднахме в едно кравешко дере. Сериозно?
Николай легна. От вас е тази вързна? Да. От мене. Ето, скачане с чувал. Стига се обяснява, май. Нови или стари чували искате? Използвани? Няма значение. Подари, брат. Кажете. Положението е загубено. Дай да харчим новите. За какво са? Новите? Да. Вие не сте екосъобразни. Ей, имаме да се му връщаме. Извинявайте, има ли бира? За бюрата питаме, ама няма. Хайде, хайде. Хайде. Айде. Ей, го нашо момчета. Ей, тук. Хайде. Да видим ОТК-то. Машини сте, Да, машини има. Друг път. И как? Как не ти Това и медал ли имаме? Имам да му връщам на това медал. Благодарим. И върна си го вече. Айде, чакай се сега. Обратно. Успяхме тази година.